Вече година община Пещера и Център за устойчивост и икономическо развитие в Пазарджик са част от проекта "Подобряване ролята на младежките политики за устойчиво развитие на селските региони". В него участват публични органи, публични институции и организации с нестопанска цел от 7 държави. Самия проект стартира преди една година и с продължителност общо 4 години. Като идеята е чрез обмяна на опит, добри практики, да се види в другите държави как се справят с проблемите. Проблема е ясен. Младите хора бягат от малките населени места, от селски тип и предпочитат да отиват в големите градове, да се развиват там, да учат на първо място, после остават там да работят и съответно да живеят. Точно това се опитваме да засегнем в този проект, как да задържим младите хора да се развиват в малките населени места, понеже без млади хора знаете, че ни общини... Постижима ли е тази цел? Ами, честно казано, не знам, ще видим как се справят в други държави от Европа и ще видим доколко това, което те прилагат там, на първо място е успешно и след това доколко е приложимо и тук на местно ниво в Пещера. Защо не, ако е приложимо в Пещера, то тогава би било приложимо и в други малки общински администрации в България. Според кмета на Пещера, който откри форума, задържането на младите хора в по-малките населени места не зависи само от общините, от които обаче до голяма степен зависи добрата среда за живот. Това е една от основните цели на ръководството на община Пещера за работа с младите хора. Оставането им тук, подобряването на социалната среда, подобряването качеството на детските градини, училищата. Разбира се, това върви ръка за ръка с бизнеса, защото няма ли работни места, няма как да търсим младите хора да оставаме в Пещера. Така че днес е един ден, в който ще се обмени опит между редица европейски страни, защото според нас проблемите са едни и същи. Проектът трябва да доведе до повишаване на компетенции в областта на политиките за младите хора, сподели неговия координатор Пилар Делоро от Испания. Трябва да използваме предимството от дигиталните компетенции на младите хора, които могат да помогнат на селските райони да се дигитализират, а и да ги привличаме да работят там. Крайната цел на проекта е да даде отговор на нуждите на младите хора, живеещи в отдалечени региони, чрез намаляване на неравенствата спрямо техните връстници от градските центрове, противопоставяйки се на негативната тенденция на застаряване на населението.